А тук ще аз снимам тук. Olay var, çıkar olay var. Kokşerli. Yeni bak kucağı mısın mı? Tamam zaten. Kay. Şey yaşar. Ha? Ha. Nereye gidiyorsun? Öldürme ne? Para gidiyor kolay para. Para yok. Ай, толкова. Какво каза? Я кажи пак. Този бизнесмен. Кой? Този? Жабата. Не била, не казвам го бе. А? Знаете се? Пак колко цигар пише. Дайте се. И ще се напука, че къде вече. И ще се напука. Дайте се напука. Какво правите? Ами цигари пушиш? Известна сега, хай телевизията отиваш. Наистина. Наим. Наим. Ето сега, известна ще си. Вечера би ТВ-то. Яшара би ТВ-то. Номер 1. Леш. Дай ми се стинки бе. 20 искаш? 20. Дай ми там, нямам. Ето аз давам Мария Шара, мой човек с хората. Нямам път. Кач пара, Не разлика е ли? Това надо. 30, ето, да. Хайде, аз дам 20, станаха 50, айде. Какво бе? Приятел, хора, как? Казамата, как къде? Ке, не? Горе казамата, как? Казармата? Казармата замина. Да. Айде, върве ти казат. Нерде? Голя бе. Айде. Не. Къде иска да отидете? Нами ще ма дима. Чакай малко, чакай. Чакай, не може. Моята жена ще ма ди по дъпта. Тъй стай. Те мирно? Казармата, ето на. Айде. Така ли? Сега ли има? Прайс, потръпи прайс. Не, телевизията снимки. отиваш сега. Това казах клипи, който е, бе. Така направи на телевизията, напред на телевизията. Напред тихо на телевизията, иначе няма снимки повече. Сега не бе, Яшен. Дима кай попи. Чопър ли? Ти чопър. Работи ли? Не. Йок? Но... Я парата йок. Пара йок? Айде, учина. Пара йок. Екмек йок. Какво ти бе? Обувки купехме на жената. Вала. Какво да прави? Стана. Бос стана, Вала. Ти? Жената. Как казал тата? Тя там Жената. навънка. Където е? Работи, вай. Горе. Сикиш парти, маре. Германия ли? Германия, джикаре, Bizim de de gitti Germania. Тихо се. Хайде, спия този. Хайде. Хайде, чао.